електронна винетка. В това видео ще ви покажем как да закупите електронна винетка бързо и лесно с помощта на компютър или мобилен телефон в сайта на BG Toll. Първото, което трябва да направите, е да влезете в уебсайта web.bg toll.bg и да се регистрирате. Натиснете бутона в горния десен ъгъл и от падащото меню изберете „Влизане в профил“. Ако вече имате регистрация, въведете вашия имейл и парола. Сложете отметка в полето отдолу, за да потвърдите, че не сте робот. Натиснете бутона „Влизане в профил“. Ако все още нямате регистрация, натиснете бутона „Създаване на парола“. Попълнете вашите данни и генерирайте парола. Отбележете, че сте прочели и приемате условията за ползване и натиснете бутона „Създаване на потребител“. На вашият имейл адрес ще получите линк за активиране. След като влезете във вашия профил, натиснете бутона „Начало“. Ако вече имате винетка, можете да проверите дали е валидна и до кога. След като попълните данните, които се изискват, натиснете бутона „Проверете сега“. В таблицата можете да видите настоящи и минали винетки. Ако вашата винетка е изтекла или нямате такава, можете да закупите нова. Можете да закупите седмична, месечна, тримесечна, годишна или уикенд винетка. Натиснете бутона с желаната от вас винетка. Изберете период на валидност. В следващото поле ще видите до кога ще е валидна вашата винетка. Попълнете данните за превозното средство и въведете отново вашия имейл адрес. Отбележете задължителните квадратчета и натиснете бутона „Потвърждаване“. Заплатете вашата винетка и сте готови. Ще получите имейл за потвърждение. Приятно и безаварийно пътуване!